Министърът на транспорта инспектира железопътните гари, в които заради ремонтите по линията сигнализацията работи на ръчен режим. Няколко инцидента станаха през последните месеци, последният беше вчера на гара Церковски. Задължително трябва да се прекрати тази практика за смяна на ръчен режим на стрелките и да се премине към трансбордиране на пътници в отсечка от 80 км. Задължение на изпълнителите по проекта е. Така че утре ги чакам в кабинета ми да се разберем по този въпрос, да се избегнат дори минимални рискове за пътуващите по това направление в влакове. Основната причина за произшествията в ЖП транспорта през последните месеци е субективна, предизвикана от работата на конкретните служители, подчерта министър Московски. Той провери системата за управление на ЖП гара Ямбол. Според проекта, ремонтите в участъка Пловдив-Бургас трябва да приключат до края на 2015 година.